Никой никога в природата не е рисувал така, както рисуваме ние. Никой не е имал подобен концептуален подход към рисуването като цяло, защото зад всяко движение на художника в нейрографика стои насочено преживяване, стои крайна цел и възможен резултат. От друга страна, школата по нейрографика е обогатена с психологически знания, но и с способността да се разсъждава, да се философства, т.е. мъдро да се отнасяме към това, което човек прави и рисува. Уникалността е и в това, че изградихме обучението си върху алгоритми. Алгоритъмът служи като своеобразна водеща нишка в тежестта на драматичните процеси, които съпътстват рисуването. Какво означава това? Означава, че когато човек превръща неуспеха си в успех или трансформира конфликт в приятелство, дори в любов, понякога му се налага да преживее сълзи, понякога съпротивата на собственото си тяло срещу желаните промени. Ако нямаше алгоритъм, ако нямаше знание и разбиране кое следва и защо, как последователно да се стигне до дълбините на психичните сили и кой е следващият етап в процеса на рисуване, би било много лесно човек да се отклони от пътя, да се фиксира в нещо проблематично или да потъне в собствените си емоции. В този смисъл рисуването чрез алгоритми дава възможност да се разгърне свободата на преживяванията на художника. А в нейрографиката субектът е по-важен от обекта.